толкова страшно. Талисманът измисли история и си я разказа сам. Сега, нека чуем моята история. Истинска. Само не се напикавайте от страх. Даяна, разкажи ни, вече ми е интересно. Ами, веднъж останах у Кати за през нощта. Даяна, не го разказвай! Не, Кати, всеки трябва да знае тази история. И решихме с Кати да се качим на нейния таван. А на тавана имаше кашон. А от кашона стърчаха червени маратонки! Защо се смееш, Даяна? Измисли го сега, нали? Не, тази история е истинска. Слушайте по-нататък. Кати и аз много се заинтересувахме какви са тези маратонки в кутията. Приближихме се, въпреки че бяхме много изплашени. Много ни беше интересно. Приближихме се и видяхме крака. Боже мой, Кати, какво става там на тавана ви? Голяма тайна. Вече не, Кати. Момичета, може би не е нужно да казвате. Вече някак си ми стана страшно. Не, чуйте, аз ще ви я разкажа.